Shelby GT500 2020 година. Колата е може би първата в Европа, със сигурност първата в България, най-мощният Ford правен някога. Нашите приятели от Трейдин, бутикът за американски автомобили, ни се обадиха, че колата е дошла. Собственикът ще си я вземе съвсем скоро, буквално след 2 часа, затова имаме много малко време да ви я представим. Гледайте, защото обещава да бъде много яко. Преди да продължим с видеото обаче, искаме да ви споделим за едно страхотно събитие в Южна Франция, на което ще участваме ние и на което може да спечелите участие и вие самите. 4 дни в Южна Франция с 12 автомобила, сред които BMW M240, Porsche 718 Boxster, Ford Mustang, както и Audi RS3 и още няколко модела. Тест на едни от най-готините гуми в света. 4 незабравими дни, 300 км, ние ще сме там. Влезте в сайта blackchili.bg и научете всичко за това събитие. Играйте в томболата, защото може да отидем заедно във Франция да си изкараме страхотно. Всичко започва от 60-те години, или по-скоро от 1964 година. Тогава Ford представя първото поколение на Mustang. Колата се превръща в мигновен хит. Всички искат да я вият, дори се е случвало хора да спят пред шоурумите само за да зърнат колата и да са сред първите, които са я купили. Малко по-рано обаче, през 1962 година, се създава една много интересна фирма – Shelby American. Тя е дело на американският фермер, който обаче се оказва и много способен инженер и човек, който разбира от моторни спортове, от създаването на мега коли. Той продава и той всъщност създава легендарната AC Cobra. От 65-та година започва да се занимава и с Mustang, модифицирайки го под формата на Shelby Mustang. Този екземпляр е най-новото издание и най-мощното излизало с този бранд. Интересното при тази модификация е, че почти никъде не може да разберете, че автомобилът реално е Ford. Или поне, ако не знаете. Защото, виждате, отпред има надпис GT500, единственото означение на модела, надпис Shelby и емблеми, които не са на Ford. Както виждате, това е всъщност кобрата на Shelby. Другата емблема е на Ford, само на предното стъкло и отстрани на джантите, малката емблема. Предният капак, няма как да не споменем двигателя, даже ще говоря много за него. Интересно е, между другото, как се отваря. Той не е като на повечето автомобили, стъпките са малко повече. Започвате от класическото лозче, окей, до тук всичко е нормално. След това обаче, виждате тези две черни бутончета, трябва да натиснете едното, за да освободите капака от тук. След това да натиснете второто, чувате щракването и след това отново не може да го дигнете нагоре, защото трябва да намерите и другото лозче, което е за освобождаване. Между другото, капакът е доста тежък и си спомням, когато снимахме Mustang GT, 5-литровото кабрио също ми направи впечатление, но тук имате и амортисьор. Ето го и него. 2,65 литровият механичен компресор, защото това тук отгоре е само механичния компресор, на 5,2 литровият двигател. Велсмак, разбира се, с 760 конски сили при 7300 оборота в минута и почти 850 Нм при 5000 оборота. Смятайте за каква мощност става въпрос. Казах ви, това е най-мощният Ford, дори по-мощен от суперспортният Ford GT. Няма никакви кори отгоре, тук имате чист метал,
огромната змия и също така надпис Hand Built with Pride, значи с гордост, както и автографът на човекът, който е сглобил двигателят. Нещо, което сме виждали, например, при AMG модификациите. Друго интересно, отгоре на капака имате съвсем истински отвори. Те в никакъв случай не са декоративни. И тук отпред също така имате надпис Carbon Fiber Composite, защото тази укрепваща греда е именно от карбон. И също така имате и разпънка, за да е по-стабилна преницата, с надпис Ford Performance, за да знаете кой е направил този двигател. Искам да обърнете внимание на сериозността на спирачките. Вижте, огромни 6-бутални апарати Brembo, които са буквално на няколко милиметра от ръба на джантата, която е 20 инчова, забележете. Дисковете 420 мм диаметър, което ако сметнете прави 16,5 инча размер, който е достоен за една прилична джанта. Гумите серийно Michelin Pilot Sport 4, като опционално може да доплатите за къп 2 с размер 305 на 30 отпред 20 и отзад 315 на 30. Като казах джанти, редно е да отбележа, че колата допълнително може да се поръча с карбонов трак пак или карбонов пакет за писта, преведено на български, който струва $18 000 допълнително в щатите и идва дори с карбонови джанти. Да, може би ви се струват много пари, но ако се заинтересувате, ще видите, че допълнително, ако искате да си купите карбонови джанти, те са горе-долу такива пари. Например, Porsche направиха Porsche Exclusive Manufacture, ако не се лъжа, направиха опция за карбонови джанти на 911 Turbo S, които струват около $15 000. Докато тук с джантите получавате и още няколко неща, които ще ви ги кажа след малко. Големият заден спойлер е сериен за GT500, но ако доплатите споменатия карбонов пакет, получавате още по-голямо GT4, така го наричат от Ford, карбоново крило. Като интересно е, че имате и истински ауспуси, съвсем истински метални, които водят към изпускателната система и след малко ще ги чуете как работят. Преди това обаче, искам да ви покажа и багажника, макар че той надали е особено интересен. Обемът му е 380 литра, колкото на Volkswagen Golf. Не е много, не е малко, абсолютно достатъчен и дори серийно ви падат задните седалки, задните облегалки, ако искате да използвате своето GT500 за малко по-практични цели, отколкото да се шляете през уикенда. Когато искате да затворите капака обаче, няма къде да го хванете, защото от Ford не са се постарали да направят дръжка, съответно трябва да го затворите, пипайки го тук, което не е лош вариант, може да се изцапате, но по-лошото е, че задната бленда, така да я нарека, е от пян лак, който знаете, че се драска доста. В случай, че се чудите защо има още един спирачен апарат, мъничък, който е в синьо, той е за ръчната спирачка. По-интересното нещо, което всъщност бе въведено с 6-то поколение на Mustang, какъвто е този, е, че задното окачване вече за пръв път при Mustang е независимо. Отпред е Макферсън, отзад е многозвенно, като конкретно на този автомобил, на GT500, идва серийно с електромагнитни амортисьори. Споменавал съм ги няколко пъти в различни видеа. Системата се казва Magnarite, ако не се лъжи, е с една много магическа течност, която ги прави по-твърди или по-меки в зависимост от въздействието на магнитното поле. Онзи там, Mustang 5, той е с твърда греда и съответно с по-лошо управление при динамично каране. Колата мирише на чисто нова, защото буквално е на 18 мили. Забележете, на 18 мили. Воланът серийно е с алкантара, както виждате, с централен маркер. Като нещо интересно, специално за GT500 е това тук. Това колелце, с което управлявате скоростната кутия. Тя е 7-степенна с двоен съединител на Tremec марката, американската марка, като GT500 идва само изключително с нея. Тоест няма как да имате, за съжаление, може би не знам, ръчни скорости, докато при GT 350, което също е много бърз модел, но е с 5 литров двигател и с 526 коня, там имате само ръчни скорости. Седалките серийно са Recaro, супер удобни, стискат ме отстрани, даже леко ме притискат, държат ме добре. И имате дори и задни седалки, но ако поръчате въпросния карбонов пакет, трак пакета, те отпадат и дори отпада
опцията за падане на облегалките, защото реално нямате облегалка. Серийно 12-инчов LCD дисплей, всичко е дигитално, абсолютно дигитално, като той се променя в зависимост от режимите, които избирате. Те са няколко режима на каране, ще ви го покажа, но първо, за да го направя, трябва да стартирам колата чрез бутонът старт-стоп. В началото автомобилът работи на по-високи обороти, разбира се, сега ще спаднат. Седалките се настройват ръчно, това нещо забравих да го кажа. И още няколко думи за таблото, в случая е поръчано с допълнителните карбонови елементи, които са истински карбон и надали са за улекотяване, по-скоро за по-готина визия. Като в средата вместо въздуховоди имате температура на маслото и налягане на маслото, защото тези неща, знаете, са важни. Чувате как работи колата. Интересно е, че имате 4 различни режима само на изпускателната система. Тя е с активни клапи. Командва се от този бутон тук. Означение е съвсем еднозначно, така да го кажа, с нещо като бинокъл. Всъщност са на крайниците на тръбите. В момента сме на Normal. Тоест, трябва да е малко по-тиха или нормална. С едно натискане нагоре отиваме на Sport. И след спорт имате още един режим, който е най-дивия, може би. Трак. Вижте как припуква. Какъв може да бъде четвъртия режим на изпускателната система? Quiet. Това е тих режим, за да не дигате много шум и да не дразните съседите. До копчето за ауспусите от дясната му страна имате Mode, който е всъщност самите режими на каране. Те са, естествено, пак имате Normal, започвате, имате Sport, Track, Drag Stripe, което е за драг, модифицира колата и в този случай таблото се променя изцяло. Излизат горе оборотите във вид на една лента и се променя начинът, по който изглежда информацията. Отделно имате и слипари, в случай, че искате да карате колата на малко или ви се случи да я карате на малко по-мокро време. Естествено имате и бутон за елиминиране на Traction Control, с което нещата много вероятно да станат много сериозни. Още няколко интересни настройки, които се правят от волана. Имате бутон с означен волан. От него регулирате в 3 степени колко да ви е твърд информативен, може би, волана. Sport Steering, Comfort Steering и Normal Steering, а над него е бутончето с нарисуван амортисьор, с който също може да сменяте няколко режима. Последната настройка, която искам да ви покажа, е с този бутон тук отдясно, на който е изобразено отново кобрата. Между другото, вътре също нямате никъде надписи Ford, с изключение на праговете, където пише Ford Performance. От него влизате в специфично меню, с което може да направите колата още по-агресивна, като например от тук избирате Track Apps, което са апликациите, така да го наречем, за пистово каране. Имате Launch Control, Acceleration Timer, Brake Performance, Lap Timer и още няколко настройки, включително и така наречената функция Line Lock или Lock Line, с която Ford всъщност се въведаха и още преди няколко години с по-динамичните модели на Mustang, с които заключвате буквално предните колела, задните се развъртат и правите брутален бърнаут. Имате го вградено в колата. Така че това е доста интересно. Интересно е също и лошчетата, които са за мигачите и чистачките, са едно към едно с тези на предната Fiesta. Инфотеймънт дисплея сравнително голям. Това е системата Sync 3 на Ford, позната ви е от най-различни модели, като тук вече има дори надписчета отгоре, защото дисплеят е чисто нов с фолио. Готиното е, че системата работи много добре и другото хубаво нещо е, че има отделен контрол на климатика с физически бутони, не е нужно да робите в менютата. А тук горе виждате GT 500 Chassis L1350, което означава, че този автомобил е 1350-я произведен, като от Ford казват, че ще направят лимитирана серия или по-скоро ограничена в рамките на 5000 подобни автомобила. 1350-я в България
първият в България и най-вече първият в Европа. И затова много ми се иска да направя бърнаут или поне да я покарам малко, за да ви споделя как се усеща автомобила, но видяхте, няма номера отзад. Собственика чака да си я вземе, така че разберете ни, представете си, че вие сте дали 200 000 нещо за първият в Европа и някой ви казва, може ли аз да го покарам преди вас, за да го заснема за видео. Съгласете се. Не може. А относно динамиката, Ford казва, че е най-бързия модел техен, което е интересно, защото колата по заводски данни е ограничена на 290 км в час, доколкото знаем. Вероятно може да се отключи до повече. Ускорението от 0 до 100 става за 3,5 секунди. Смятайте за какво става въпрос. Лостът за скоростите наистина всъщност не е лост. Може би е малко странен, но в крайна сметка тук акцентът е на друго място. Колата изглежда брутално и звучи брутално и много завиждаме на сегашния, щях да кажа бъдещия собственик, но всъщност да, много му завиждам. Да, за съжаление не можахме да я покараме, но дори и няколко метра с Shelby GT500, с и няколко метра с Shelby GT500. Метри с тази кола и до докосване до такъв рядък автомобил и толкова готини истински благодарение на нашите приятели от Trade-in. А вие очаквайте още мега готини неща от нас, ексклузивни в канала на Dizzy Riders BG. Абонирайте се с камбанка, за да получавате известия всеки път. Влезте и в сайта ни Dizzy Riders BG, защото качваме ежедневно готини неща и разбира се в Instagram, защото там качваме неща как снимаме зад сцената. Това е за сега от нас. Чао!